Ловът е той, що дреме в нас, когато войната очуми за всеки мъж. Това, което в гените познато кълни из вековете като ръж. Ловът е кръв, кипяща като вино, на смърт обречен повик за живот. Не е той екшен в холивудско кино, а орис древна, на божествен вод. Ловът е древна драма и голгота, апотеоз на битка с вечността. Но то е лов, когато в живота пред изстрела поставиш доблестта. Лова днеска на прасета, билечката е написана, времето е благоприятно за лов, редим са на щитове обезопасени за лова и за стрелците. Гоначите започват под моя команда, лично аз наставям хората по щитовите и после ги събирам. Ще направим повече от 3 гонки, възможно, нали? След края на всяка гонка минавам, събирам ловците, разменяме си местата, нали? Както говорихме, разменяме местата и тогава ще преценим кога ще бъде подкрепянето на храна между първата и втората или втората и третата гонка. Ще има случки, кучета ще спират прасета, ще давят и т.н. Моля ви, никой да не слиза от щита. Ако види, че е близо и има визуален контакт, нека да го стреля, дори и 5 пъти да го стреля, да го уби. Минават прасета. Не стреляйте по 5 различни животни, стреляйте едно докато падне, после стреляйте друго. Те да минат животните, после пак ще повторят тъй, че стреляйте на сигурно, има време да повтаряте, има време да се изявите с бройки. Разбрах, че съревнованието днеска е много ужесточено. Ето тук тези две момичета, има залози има за тях. Пожелавам на всички ловци на слука и безаварийно завършване на ловния ден. Успех и да тръгваме. Thank you.
Аз не претендирам да ходя до девети щит, така че... Не, Йорка, ти с тебе специално отиваме на дупчите сега. Добре. Абе и да не забравяме, че ще има въртележка постоянно. Да, да, да. Специален за него. За камък. Ще са направили дълбоко оран тук, бе. Да, да, да. Здравейте, уважаеми зрители на предаването Ловни мигове. Днеска отново ще ловуваме в едно от елитните стопанства в България. Това е ловното стопанство Муфлон. Ловът ще е на дива свиня. Ловците вече са с разписана бележка, даден инструктаж и в момента се нареждат по щитовите. Пожелавам им наслука. Гигана между две дървета и трябва да си го приближиш. Да. Ето разно пътно. Айде, момчета, успех! Айде, смърт! Тук е по-очета, откъде минават. Айде. Добре. Айде, вършите на слука. Айде, вършите. Вършите да е розово. Айде, вършите. Айде, вършите. Успех на слука. Искаш да отиш пак там? Не, като... Ако на друго место, се разменим. Ако искаш, там. Добре, дай Ники, ще сложим. Ники, че не е бил. Той не е бил. Аз Ники исках да го сложим тука. Добре, на етаж. На полянка. Да, на полянка. Жорка, ти бил ли си на... Не, него ще го сложим. Аз ще го сложим. Чакай. Там, къде беше девойката, там нямаме човек с момента, на 8. Там много е вървежда. Добре, ще отида и тук ще ги плаща. На 9? Сложи го Ники на 6. На 6 е много хубаво, там е широко, може има визия... Е, тук бе, давай, тук. Е на поляната, да. Добре, Роската е, даже да застане на някой щит, да ги гърми са. Да, на 9. Като са горе. За мен това е било много добре. А ти ела долу на скалата, Жорката е под скалата. Аз ще мина долу и ще един въртунък. Значи ти карат оттам. Така? Влизат през средата епатеката и после така държат така. Говориш ми през гората. Да. Тук може да стреляш от среща, виждаш? Да, ясно. Така. И това е супер. Да, под скалите ми. Под скалите, защото не могат да се пръща. Наслуха ти желая. Хайде, мерси на вас.
А пък след това вече на другата. После ще се намеси друга пушка. Добре. Сега да бъдете фенари. Добре. Три пъти е гръмна? Три. Накъде? От тук насам? От тук, слежа, отгоре. Кът гърмяно. Пети уби един глиган. Сега отивам да видя. Видях, аз чух. Сега, няма да се местиш ти. Тук стой. Оставам се. Да. И в един момент чувам аз нещо. Шу. Викам я, некой куче се връща. По едно време гледам, какво куче ме врача тук, като мина. Това три пъти? Фанах пушката, бам! Втори път. Третия път в главата. Кой? Свилен е там. Свилен е там с дъното, чака да му се обада, като ти е на първи. Айде. Господин началник на лова, за пореден път да ви благодаря, че ми докарате такова хубаво пациент. Само да кажа нещо. Както си е подкарал от вчера, свърши ми глиганите, човек. Добре. Лоската, вика като вчераш, ние сега ще видим. Да. Малко по-мълничко. Малко по-мълничък. Добре. Ето, дай. Това няма кръв, дай от другата. Честито. Си. Поздрави. И продължава, ловът продължава. Винаги продължава ловът. Браво. И тук ударен, виждаш ли го? Ударен сериозно? Да. От друг глиган ударен. Ага, били си. Да, битка имало. Той имам от него остава. Да, нокаут го оставя. Тум, туп и го разкрачи. Направо го удари тока това пръсне. Добре, сега. Айде, Вечо. Добри са боеприпасите. Идеални за този вид. Само пушката търпи корекция малко. Нищо не, той е.
първата конкурска. Значи този глиган уби едно от кучетата на гоначите и рани поне още две. Едно от които е за шиене. Изключително голяма борба се разиграва тук. О, китка зад мъна кичи, айде! И къде си го, да си го бомна? Да, да. Айде! Честито! Абе, ние си ги биеме така. Като мухи! Браво, аз съм герой, бе! Ко да ви кажа, колеги, който си го може, си го може. Няма проблеми. Пожелавам и на Слука и другите. Да. Това нещо помагам, бе. Не, ще ми издърпаме да ги взем. Оп! Дай! Оп! Не забива! Ема, колега! Или повече! Айде, оп! Стой само секунда, ето да разчистя малко. Не, аз ударих още едно. Сега 20 минути в тревата. Слушам кучета, че гонат от тази стерна и като се обърнах и той за мен с малко се гръбна. Точно такова си приличи. Да много е тупнал на така за него. Мисля, че го убиваш тук казвам, че... Вече и казах на колегите. Който си го може, си го може. Браво, майсторе. И да ма стига. Ти си като стоичко в едно време. Наскоро двете с 23-то е добле дум-дум. Аз видях тук едно черното ли убие второто? Не. Те са двете тук са тук, сега ще ги покажа. Теле. Давай да ги извлечем. Значи направо... Две на дубле. Тук е първо. Две на дубле. Здрав, че аз се убих 3-3. Браво. На един бяг. Трък. Един и те бяха двете. Това отгоре... Някой гръмна тука. Отгоре ли дойде? Аз бе, аз гръмна. Колегата гръмна. Аз гръмнах, ама...
Е, ти добре, че гръмна, защото аз ги чух, че препърваме. Ама е так, по което аз гръмнах, той е така в храстата. Явно това казва се върнал нагоре. А при тебе дойдаха светли прасета, те отгоре. Да. Светли не бях. Две бяха твоите. Окей, бе, така страбана. И двете ли ги ума, бе? Браво. Не се благодаря. Е, това си го ударил, не спасяй му във врата. Дайте ги удра във врата на хора. На предната, предната, но тя гърна по едно. Трябва, Жоргата трябва. Моето поздравление. И сега виж как... Сега да дойде, сега да види малки прасе така са бият на скорост. Не пъчме. Бе, намери това от сутринта, бе, ти казах, че търсим едно прасе, че мърда в храстите. Да? Сега го намери. Къде? Тук? Не, там над деветищите. Ама той стреля ли по него? Сега убил едно. Та е ли? И кучето намерило е това от първата гонка сутринта. Петьо! Петьо, ти питай, да питай свиен. Сега? Как се гърмат приплоди на 150 метра? Слушай се, слушай. Ти му ти я. Какво да му чистите? Аз на нищо не съм видял. Виж сега, Петри, големи сега, ги бие всички. Виж сега да ти кажа какво стана. В последната минута мача се обърна. Защо? Видя ли в продълженията ами, при това? Ега човека. Колко от пасет имаш? Три. Четири с глигана. Не, просто ама имаш и къде? Дуй, аз видях две на това. Три припода има би. А къде третия? Долу. Гледай, той си носи такова. Чакай, го донеса. Чакай. Тя го река там. Между другото не беше ударен. Пепи. Значи, той изгледа... Той припод, който мина покрай тебе, той е старван. Той е старван. Въпросът е, че аз също имам два припода горе. Той има три. Ими, значи, ако има три... Три припода и един глиган. Сега, има друго. Ако има трети... Има и друго. Това първото деца ти го намерили от одеве ли? От първото. Сигурен си. Да, бе, то ние... Да, дечо му леш. А това бялото отгоре, дете... Уби го, бе, его с челото. Уби го, бе. А беше ли ранено като иде? Не. То, да. Присъствах на цялата покутевица. Беше очевидно. Да си пожелаем на слуха с Хоби ТВ. Едно предаване, в което може да се докоснете до най-интересното от чаранджийския риблов.